Аз съм Роберто Санторели, председател на Конфиндустрия България. Тя е асоциация на италиански предприемачи. Тя е създадена в 2020 година тук в страната. Представляваме над 220 компании, които осигуряват работа на над 25 000 служители. И оборот на тези компании е около почти 2 милиарда евро. И също сме представители на Конфиндустрия Италия, който е най-голяма част на Европейска асоциация, къде участват 150 хиляди фирми, с които дават работа на 5 милиона и половина служители. И участват всички компании от най-големи до най-малки, пример Леонардо, Енел, Ферреро, Барила. И също в Конфиндустрия участват 220 асоциации, които са разделени по сектори. И също ние сме Конфиндустрия е собственик на университет Луис в Рим и е собственик на Вестник, който е листен на италианска фондова борса. Идея точно е с издаване на университета, идеята беше да могат да се приготвят, да се обучат студенти, да могат да влизат после в фирми и да работят. И това е нещо, което беше много успешен, защото 97% от студенти веднага намира работа, след кога свършат университета. И ние точно заради тези добри практики в България ние сме първите от международни представители на Конфиндустрия, който преди 2 години тук сме издали група на млади предприемачи. Точно с целта те да почват да се събират, да обсъждат общи теми, да управляват управителен съвет, да имат тяхна борда и по този начин да почват да се научат и да му предаваме точно каква е култура на фирма. Ние организираме различни видови събития, също много работиме с другите асоциации, международни асоциации, които са тук в страната. Ние участваме в управителен съвет на КРИБ, участваме в управителен съвет на университета по хранителни технологии в Пловдив, точно с идея да споделим нашите опит и да сме полезни за връзки между България и Италия. Това, което аз постоянно казвам, че наши членовете, няма значение дали фирма е голяма и няма нужда за асоциация, защото те сами може да имат връзки с правителство, с министерства, но точно идея да се събираме, да споделиме опит, да могат да помагаме и малки компании. И винаги организираме срещи и събития, които са вързани с най-актуални теми, които може да са полезни на фирми. Имаме по различен начин, стигаме до нашите членовете през нюзлетър, през сайт, къде постоянно се въвеждат новините. От почти 1 година, всеки месец имаме един бюлетин, къде показваме какви са трендови на България, Италия и Европа. Като инфлация, безработници, вътрешен оборот. И да кажа, това е много успешен и членовете са много благодарни за това нещо, който ние сме издали заради факт, че ние постоянно отиваме да срещаме нашите членове, отиваме пред тях да видим дали всичко му е наред или ако има някои трудности, да могат да ги споделят и ние от нашата страна да ги покрепваме. И оттам вече идва идея за този бюлетин. После има един гайд, къде показваме, който го обработваме заедно с Deloitte, къде се показват икономика на България и това е полезно на инвеститори, които искат да идват в страната. Това са някои от събития, които организираме, международни форуми, семинари, така нататък. И това, което е важно, че
кога също фирми, български фирми, компании имат нужда да са за някои връзки с италиански компании, ние сме винаги на разположение и благодарни за тези добри връзки между двете страни. Търговски обмен са стигнали 7 милиарда евро. С това мисля, че вървиме на правилна посока. Благодаря ви.